Здравейте, машини! Здравейте, аз съм Noob Cleaver. И това е поредният епизод на Mad Max. Намерихме къде се намира това car body, което ни трябва. А именно, за да се състезаваме, ни трябва ново шаси на колата. Новото шаси на колата се нарича Car Body Wild Hunt. И мога да се намери в Reek Hills. Reek Hills е ето тази локация тук. И сега ще отидем, за да го намерим. Ще се видим близко до локацията, защото аз лично не желая да ви занимавам с пътуването до там, защото то може да стане доста скучно. Ще се видим, когато стигнем там. И така, намираме се до локацията. Това място се намира ето там горе. Оули! What? Па, ега ти лудницата. Току-що ни взривиха колата на парченца. Това е минно поле. Виждате обозначението, което е точно зад стрелката на героя ми. Така. Мисля да продължим обаче. Така. Трябва да минем ето на тук. Я да видя. Опа. Така. Малко офроуд минаваме. Минаваме лекинко офроуд. И то господин бива разчекнат. Знаете какво следва тук най-вероятно. Така. Продължаваме. Напред. О, газ таунър. Е, сега ще виж какво става. Оули! Fucking shit! What the fuck? Това ме рекна много сериозно. Опа, здравейте, момчета. Здравейте. Абе, нема ли да се фанат капана си, бе? Виждам. Току-що беше еректнат господина. Господина беше сериозно еректнат в капана. Трябва да внимавам. Трябва да внимаваме много. Какво и как ще намерим тук. Намира се карбодито, шасито се намира тук, зад нас. Ще съберем скрапа. Оу. Всъщност, шасито се намира ето тук. Интересно. Ще отворим ето този съндък. Оу. Намерихме Cleanup Crew. The Project of Cleanup Crew Project in Gutlash Stronghold. Окей. Сега обръщаме и ще си напълним вода. Това е най-важното нещо, което сме правили от много време. Виждате конвоя мина. Има конвой, който мина пред нас. Всъщност не е конвой, но са някакви рандъм дебили. Ще си пинем водичката, защото водата е любов, водата е живот. И пием. А, така. Е, това е. Класика. Сега ще донапълня шишенцето си. Поради бонусите, които ни дава. Аз трябва да отида при грифа, всъщност там, където се разпределят талантите на героя. Но, о, ес. Е, това е. Класика в жанра. Трябва да съберем 900 скрап. На колко скрап сме в момента? Гадна работа. 900 скрап кост. Значи, сега трябва да съберем 900 скрап. Имаме 500, което най-вероятно означава, че трябва да се потрудя бая. Боже мой. Ами, ще се върнем, когато съберем скрапа и отидем. Всъщност, има ли нужда да чакаме?
Не мисля, че има нужда да чакаме, но най-вероятно трябва да съберем този скрап, така че ще видим като го съберем. Това е начина, по който ще си набавим скрап, а именно преследвахме този конвой. Преследвахме този конвой и в момента... В момента сме в тежко фюри. Успях да вляза вътре в колата на генерала. И сме на някакъв уникален мултикил. Уникален мултикил бяхме. Ами, какво да ви кажа? Мисля, че ще успеем да го размажем господина. Това е колата, тази с варелите. Обръщаме обратно и сега ще се буснем в него. Ще се буснем в него няколко пъти. Мисля, че това ще ни даде допълнително скрап. Оу! Има някакъв загубен другар. Здравей, другарю. Здравей, братле. What the fuck? Ами... Не го разбирам то, какво иска да... Не го разбирам какво иска този господин. Той е някакъв пълен... смисъл, някакъв пълен психопат. Какво ще направим сега ли? Ще направим така... И ще отидем в колата на неговия шеф. Всъщност няма нужда да ходим в колата на неговия шеф. Ще влезем в нашата количка и ще го разчекнем. Както си трябва... Здравей, бе, господине, здравей. Така. Даже ще си съберем скрап, е така. Оу, шит. Как ме раз... не. Така, влизаме в колата на шефа. И сега ще я разчастим. Така, чудесно. Така, влизаме в нашата кола. И сега ще ударим тая кола отзад. Господине! Абе, остави ме на мира, бе! Гледай го, гледай го! Трябва да ловя покемони, бе, motherfucker! Не знам, на покемоните обаче току-що го разцепихме. Вижте, конвоите... Конвоите колко... Конвоите колко скрап ще дадат. Надявам се много. Аре, бе! Ела тука, бе! Абе, ще ме... Бавиш ли ти, бе? Няма да ме бавиш. Така. Събираме си скрапа. Мисля, че това ще даде доста. Не даде нищо. What the fuck? Абсолютно нищо не даде. Обаче вече имаме... бебе! Holy shit. Ще го инсталираме отзад на нашата кола. И ще трябва явно да досъберем скрапа, пичове, така че ще се видим след малко. Така, последните парчета скрап ще ги съберем от... Ето тук. От ето тук ще ги съберем. Както виждате, това е камп. Това е камп. Holy fucking shit. Пукът ни от някъде. Не виждам откъде. Това е лоша работа. Охо! Здравей, бе, брат. Какво става, бе, мой? Какво става, брат?
Какво става, брат? О, тия... Господине! Не шуни гърбът! Не шуни гърбят, ми се струва. Нещо... Аре, бе! Трябваше да му размекнем гарда. Хубаво, че се запали, братле. Здравей, господине. Мисля да ти пръсна главата. Ами, рип. Продължават да ни цепят като грозни животни. Така. Ignite и Troll. Така, опа. Готово. Идеално. Идеално. Проблемът е, че има един снайпер горе. И то снайпер мисля да го цефирам точно сега. Това е голям минус. Голям минус е това. Я да видя снайпера всъщност. Той може ли да ме отцели от тука? Я да погледна. Ей, няма абсолютно никакъв начин да го хвана от тук. Това ще е проблем. Това ще е голям проблем. Моли да спра... Ало, ако ме оцели. Ако ме оцели, сме толкова рип. Сме толкова рип. Толкова сме рип. Ами, може и да успеем. Може и да успеем. Я да погледнем. Би трябвало тук да има скрап. Надявам се да има скрап и вода. Стана ни много мъничко. Много мъничко ни остана. За да свършим своята работа. Имаме и History Relic. Абе, ако го запаля... Ако го запаля и го метна там, дали ще се взриват? Yes. Много добре. Имаме History Relic и... What the fuck? Това е някакво мазно. Така. Събрахме History Relic-ите. Реликвите ги събрахме. Това е проблем. Този господин е очевиден проблем. Охо! Какво става, брат? Охо! Здравей, господине! Така. Оули шит! Ами, малко ни рекнаха. Би трябвало да ни пусне точно тук. Ако ни пусне в началото на кампа, сме много зле. Ако ни пусне в началото на кампа, сме изключително зле. Много зле. Така... О, да. Изи. Изи. Изи, бро. А, идва и буря. Чудесно. Така не мога да записвам. Не знаете какво се случва по време на бурята. Не знаете просто какво се случва по време на бурята. Здрасти, брат. Значи много ме налага тоя. Много ме налага, не виждам нищо.
Много ме налага! Така, избягахме на този. Избягахме му. Продължава да ни трепят. What the f... Добре, той ги уби. Сериозно ли? Абе, тегави са. Тегави са, да ви кажа. Тегави са тия хора. Сега ще ги убием. Сега ще ги убием. Не ви го спестявам това нещо. Защото все пак трябва да знаете през какво преминавам. От около 2 часа играя, за да го събера този скрап. От около 2 часа играя, за да го събера този скрап. И да ви кажа, никак не е лесно. Никак не е лесно. Трудничко е. Има ли... Тук трябва да има... Я да погледам... е това е. Имам много зъл план. Изключително зъл план имам. А именно... не е достатъчно зъл моя план. Това е лошо. Добре. Добре, той ги разцепи, в смисъл, той ни върши работата. Здравей, господине. Здравей, господине. Благодаря ти. Здравей. Здравей, благодаря ти. Е, са ти разцепи главата на... Тебе, мръсно животно, смешен ли ти ще... Оули шит! Пия си водата! Оооо, ела. Така, ела тук. Аре бе! Животно, мръсно, гадно, рект. Fucking рект. Е, това е. Това е камп с два Warcryera. Това е камп с два Warcryera. Моля! Моля! What? Какво? Това е тотална размазвация. Мисля, това е тотално размазване. Просто не знам как да... Мисля, това не ми звучи нормално. Не ми изглежда нормално. Има два снайпера. Един от снайперите уцели. Единият от снайперите уцели... О, боже мой. О, това е пълна мазало, а така благодаря ти. Леле! Така. Добре, благодаря ти. Трябва да ги оставим да се самоубият.
Трябва да ги оставим да се самоубият! Трябва да ги оставим да се самоубият! Леле, майко. Леле, майко. Абе, те дали ще дойдат до тука, бе? Ще дойдат, да. Животно, мръсно. Той големи обаче няма да дойде. Ела. Е, това е! Това е много добре. Много добре направено. Ще съберем ли то лут? Yes! Ами, мисля, че това му е достатъчно. Така, сега ще разцепим тая инсигния. А, така. Събираме си скраб като шампиони. Така. Не мога да разбера къде си ти, бе, човек, бе. О-о-о. Така, тук има някакви сини старшит, които правиме. Взимай! Айде! Стига толкова. Така. Чудесно. Сега запарихме и тези трансфер танкове. Е, това е. Трябва да смъкнем. Е, това е. Кампа е наш. Най-накрая. Кампа е наш. И вече нямат най-ценния си ресурс, горивото. Имайте предвид, че скоро ми не е от най-добрите. Така, use the garage to install upgrades to the speed demon. Окей. Значи трябва да инсталирам по-як енджин. Body cover. Това не ми трябва. Board spikes. Окей. Board spikes. Така. Инсталираме гуми. Оу, боже. Всъщност, това нещо ще направи колата ни много бърза. Те това искат. Complete extra. Следващия епизод май ще ни се наложи да правим още неща. Значи, реално в момента ние ставаме Speed Demon. В смисъл, това е нещото, което ни трябва. Последното нещо, което трябва да вземем е този engine, което означава, че... Major V6, окей. Okay. Yes, всъщност сме готови. Е, сега вече сме истински Speed Demon. Ами, готови сме за състезание. Ще скоча от тука. И ще умра! Съжалявам за това, че епизодът е толкова дълъг. Знаете, но обаче беше пълен с екшен. Следващият епизод най-вероятно ще се върнем в Гастаун и ще се състезаваме. Нека видим дали е бърза.
Боже. Това е бързичко. Това е бързичко. О, това е много бързо. Това е много по-бързо от преди. И така, машинки, аз бях Noob Cleaver, надявам се епизода да ви е харесал. Ще се видим в следващият епизод.